Окей, нека бъдем честни. Колко пъти си казвал от утре почвам? Или още по-класическото, от понеделник започвам нов начин на живот. А после идва този велик понеделник, но вместо да станеш рано, да тренираш и да покоряваш света, ти се озоваваш на дивана, с пица в ръка, гледайки клипове, които дори не помниш защо си пуснал. Познато е, със сигурност. Но спокойно, няма нищо странно в това. Всъщност, поздравления! Та ти си напълно нормален човек. И преди да започнеш да се обвиняваш и самосъжаляваш, нека ти издам една тайна. Проблемът не винаги е в това, че ти липсва воля, дисциплина или че си мързелив. Проблемът е, че мозъкът ти обожава лесното. Той е като онзи приятел, който винаги намира извинения и оправдания, за да не излезе. Предпочита да си стои на топло вкъщи и да си скролва в TikTok, вместо да направи нещо полезно за себе си. Днес всички сме затрупани от идеята, че трябва да бъдем постоянно заети, да правим по 100 неща едновременно и някак си да се справяме с живота, докато преследваме нещо. Било то успех, щастие, любов. Но нека сме реалисти. Животът не трябва и не е толкова сложен. Затова днес ще ти покажа как да надхитриш собствения си мозък, така че дисциплината да не изглежда като тежко наказание. Как малките, почти смехотворно лесни стъпки могат да доведат до огромни резултати след време и как да живееш по-добре, без да се занимаваш с измислени глупости, като сутрешната рутина на един 18-годишен милионер. Нека започваме, защото навикът да гледаш видеа в YouTube вече го имаш, така че нека го използваме за нещо полезно. Мозъкът ни е удивителен инструмент, но има и своите особености. Той обича лесното и предвидимото. И именно за това навиците са неговият таен механизъм за автоматизация. Те следват един доста простичък модел. Сигнал, желание, реакция и награда. Пример. Сутрешната, поне моята сутрешна рутина с кафето. Алармата ми звъни. Усещам умора и нужда от енергия. Правя си кафе. И първата глътка ме кара да повярвам отново, че светът може би не е чак толкова лошо място. Това е класически пример за един добре смазан навик. Но същото важи за не чак толкова полезните навици. Представи си следната ситуация. Вечер отпускаш се на дивана след работа, усещаш желание за нещо хрупкаво. Отваряш си пакет с чипс, а наградата е моментното удоволствие от този солен вкус, което скоро се заменя с доста голяма доза вина, може би. И ето тук е ключът. Ако искаш да изграждаш нови устойчиви навици или да променяш стари, трябва да промениш една част от този цикъл. Какъв е сигналът? Какво те кара да пожелаеш дадено действие? Каква награда търсиш всъщност? Това са важни въпроси, на които ти трябват отговорите, за да можеш да промениш себе си. Така че няма нищо сложно. Това не е някаква невъзможна мисия. Помисли за това като за препрограмирането на собственото си поведение. Всичко започва с малки съзнателни промени. А резултатите, те не само, че могат, те наистина ще бъдат изненадващо удовлетворяващи. Знаеш ли защо 90% от хората, които искат нов живот, се провалят? Защото се опитват да направят всичко наведнъж. Решават, че от утре ще тренират по 2 часа на ден. Ще спрат захарта, ще четат по 50 страници на вечер и ще медитират. 3 дни по-късно вече се самосъжаляват, докато ядат шоколад в 2 през нощта. Мозъкът мрази резките и драстични промени и ще се бунтува с всички сили. Но ако искаш да го надхитриш, трябва да започнеш с нещо толкова малко, че дори да изглежда нелепо. Например, искаш да започнеш да тренираш. Разходи се до магазина. Не прави 5 лицеви опори. Или поне се опитай. Може да изглежда нелепо, но точно това е идеята. Малките стъпки не плашат мозъка ти. Напротив, така даже го стимулираш. Същото е и с четенето. Искаш да четеш повече, забрави за плановете от по 50 страници всяка вечер. Вместо това започни с едно изречение. Един абзац. Една страница. Само една. Най-интересното е, че след тази първа страница най-вероятно ще продължиш. И точно тук е магията. Малките действия водят до големи резултати. Ще ти дам пример от собствения си живот. Реших да ставам по-рано всяка сутрин. Вместо да се изсиля да ставам 6 сутринта отряс, аз започнах с 5 минути по-рано от обичайното. Седмица по-късно минах на 10, после на 15 и сега ставам с лекота, без дори да се замислям и се наслаждавам на тишината и спокойствието на ранните утрени. Не винаги е така, понякога се и успивам, но в опитите ми виждам доста позитивни резултати. Така че малките стъпки водят до големи резултати. Представи си ги като снежна топка. В началото е малка, почти незабележима. Но с всяко завъртане тя става по-голяма и набира скорост. И накрая имаш лавина, но не от провали, а от успехи.
И всичко започва от една малка, почти незначителна стъпка. Представи си следната ситуация. Сутрин е, сънено посягаш към кафето си, отпиваш първата глътка и нищо. Няма магическа трансформация, няма магическа пръчка, няма предив на мотивация да промениш с живота си. Просто си ти с чашата кафе в ръка, скроваш на телефона. Но какво, ако това кафе можеше да бъде нещо повече от сутрешния навик? Ако то беше сигнал, малка кукичка, която автоматично те подсеща да направиш нещо полезно за себе си. Например, докато чашата е още топла, просто да запишеш 3 неща, за които си благодарен. Или една цел за деня. Това е силата на свързването на навици, така да се каже. Или habit stacking. Вместо да се бориш със себе си и да разчиташ на чиста воля, която, нека си признаем, изчезва доста бързо, ти просто прикачваш един нов навик към нещо, което вече правиш. Например, аз винаги забравях, така да се каже, да пия повече вода през деня. Опитвах се да си напомням, но 3 дни по-късно бутилката ми беше просто част от интериора вкъщи. Тогава реших, че всеки път, когато си правя кафе, ще изпивам и по една чаша вода. Гениално! Сега вече не съществува сутрешно кафе без чаша вода до него. Просто се случва автоматично. Още един пример. Винаги исках да започна да водя дневник, но никога не намирах, така да се каже, правилния момент. И реших да пробвам следното. Всяка вечер преди да си легна, аз сядам за 2 минути и записвам нещо. Нещо забавно от деня, мисъл, за която съм благодарна или просто случайна идея. И познай сега, когато реша да си лягам, аз автоматично се подсещам за дневника ми и сядам за 2 минути. Най-хубавото в цялата работа е, че не трябва да се насилваш за нищо. Няма ще започна от понеделник. Просто взимаш нещо, което вече е част от живота ти и му добавяш малко апгрейд. И още нещо. Забрави за мита 21 дни за изграждане на навик. Истината, дори и науката го казва, че средно са ти нужни 66 дни, за да стане нещо автоматично. Тоест, ако първите 2 седмици ти се струва трудно, това е нормално. Просто продължи и не спирай. Замислял ли си се защо е толкова лесно да се впуснеш в социалните мрежи за просто 5 минути, а после осъзнаеш, че е минал половин ден? Но когато трябва да изграждаш добри навици, които са полезни за теб, изведнъж става най-трудното и мъчително нещо на света. Може би причината за това е, че нямаш воля и не си достатъчно мотивиран, но има и друга причина, която е доста простичка. Средата ти или те саботира, или ти помага. Помисли за това. Ако първото нещо, което видиш сутрин е телефонът ти, пълен с нотификации, какъв е шансът вместо това ти да станеш, да вземеш книгата от рафта и да почетеш за малко? Минимален е. Но ако телефонът е в другата стая, а на нощното шкафче има книга, може би ще започнеш да не си малко по по-различен начин. Аз, например, се случваше, че скровах до 2 часа през нощта, вместо да си легна на време и да се наспя. Решението. Включих таймер, който блокира всички социални мрежи след 10 часа. Сега, когато уморената ми ръка посегне към телефона, той буквално ми казва: не, приятелко, време е за сън, така че не се и опитвай. Друг пример. Ако сладкишите са на плота, а ябълките са в долния шкаф, познай кое ще избереш. Но, ако размениш местата им, изведнъж става много по-лесно да се храниш здравословно, без дори да го мислиш. Средата ни оформя повече, отколкото си даваме сметка. Ако искаш да изграждаш по-добри навици, не разчитай само на волята си. Направи така, че добрите избори да бъдат лесни, а лошите да бъдат почти невъзможни. Искаш да изграждаш по-добри навици? Супер! Но ако чакаш перфектния момент, пълната мотивация и звездите да се наредят идеално, имам новина за теб. Това никога няма да се случи. Не ти трябва драстична промяна, не ти трябва свръхволя. Трябва ти просто правилната стратегия. Започни с нещо малко. Леко, без излишни драми. И помни, по-хубавото винаги изглежда трудно в началото. Но знаеш ли кое е по-трудно? Да стоиш на едно и също място. Без промяна. Това беше всичко от мен. Ако ти беше полезно, и се надявам да е било полезно и ти е харесало, знаеш какво можеш да направиш, а сега отивам да направя нещо продуктивно или поне да се преструвам.